правехме планове за семейство, за дом, когато получихме едно обаждане и ни казаха, търсят ви. Какво значи за вас един добър работен ден? Продажба, повишение, увеличение. Неговият успешен работен ден е несравнимо по-добър от вашия. 145 remaining round. Еуфорията да победиш пред милиони трениран противник с залог пари, слава и престиж не може да сравниш с нищо друго. Какво значи за вас един лош работен ден? Съкращение, главобол, скука. Неговият лош работен ден е несравнимо по-лош от вашия. That might be it for me. Man, I got a 4-year-old at home that misses me every time I go away like this. Да те изпратят в безсъзнание пред целия свят с кадри, които не може да изтриеш. Които ще ти напомнят за това до края на живота ти. А загубените пари, слава и здраве, няма кой да ти ги върне. И изведнъж твоят лош работен ден вече не е толкова лош. Разказа днес обаче е много повече дори от това. И вътре съм гледал котка и котката ми не иска да яде тази храна и месо, която дават. Долът и на тараш, ти слагат наркотици и казват, че твой и повече не може да се оправиш. Край. Имал съм доста бойща. То няма как. Цари карцери съм лежал заради бойща, дават 14 дена. Повече 15 кила свалих за 14 дена. Ще чуете история как едно лошо решение, едно криво разбрано приятелство. На 20 години. Той вика теб за помощ. Да. И аз с него отидох. Да може да си иска парите. Една грешка за секунди се случи убийство. Може да унищожи всеки талант, даден ни отгоре. Лежах 10 години. Заради приятелство. Не си убиец. Не съм убиец. Това е историята на едно момиче, което дава 10 от най-красивите години на живота си в чакане да излезе любимото момче. Един ден ще те взема от тази порта, така както те оставям. Съм чакал с дни, за да го чуя. Тогава просто държиш телефона и чакаш да звънна. Не знаеш кога. И сега, ако трябва, пак да се върна. Един разказ за живот, за смърт, за любов и за изкупление. Sometimes it makes me sad, though. I have to remind myself that some birds aren't meant to be caged. Their feathers are just too bright. Но преди това, да направим крачка назад. Когато професията ти е да изпращаш други хора в безсъзнание и рискуваш всеки път това и с теб да се случи. Стандартното мислене не е опция. Когато в колбата на живота ти има микс от тестостерон, огромен залог, слава и пари, изкривяването е неизбежно. Виждаме го в историята на почти всеки известен биткаджи. Виждаме го при Тайсън. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. Shit, I want your heart. I want to eat his children. Praise be to Allah. Change. Yes, I think he bit his ear. That's what Holyfield was in a lot of pain from that. You see the blood on the ear. Определено го виждаме при Конор Макгрегор. Fuck you, Conor. А малко хора знаят, че най-големият банков обир в Англия е извършен от успешен ММА боец. Не за парите, за адреналина. Затова и историята на Григор Сарахонян е драматична, жестока, тежка, но не е изключение. И нея няма да гледаме само за да цъкаме с език. От нея ще се получим. Затова спрете им игрите, изключете им телефоните и доведете децата. Днес ще разберат какви трябва да бъдат. Но по-важното, днес ще разберат какви не трябва да бъдат. Не трябва да бъдат. Историята на Григор Сарахонян е записана и е възможна благодарение на хората в Patreon. И ставайки част от платформата, показвате вашата подкрепа за материали като този. Ползотворно гледане.
Григор е от поколението боксьори, на което легенди като Серафим Тодоров дава засилка. Я думаю, что американец своего молодости горячего понимает. 2-1 в его пользу после первого раунда. Да, но это ошибка. А было произнесено. Последното поколение биткаджи с реални шансове за световно злато. Поколението на Кобрат и Тервел Пуле. Но с една голяма разлика. Григор е арменец. Арменец с баща, който вижда две неща. Че той има данните за световен шампион, но и че България е страната, която ще го подготви най-добре за това. Татко ми беше боксер, имаше покана да дойме в България и дойдохме тук и ни взе да ни хареса и така останахме тук. Той виждал ли е в тебе шампиона още от малък? Да. Тоест бокса част ли е от причините да дойдеш в България? Да, разбира се. 7 пъти национален шампион? Да. Коя категория? На 64 и 69. Шампион, не второ, не трето шампион. Не, говорим за шампион, да. Доста години бях в национал отбор, шампион. И благодарение на моите успехи взех и български гражданство. Доста удари получаваш, удари са много тежки. Аматьорския бокс насад така, както в професионален бокс. Тъй като тук в професионален бокс хем са по-тежки ударите и най-вече се търси нокаут. Ако не се беше случила тази случка, действително можеше да вземеш медал от Олимпиада. Ами да, за съжаление така, да. Наистина... Беше толкова добър. Да, много добър. Наистина, много бърз бях, млад бях, наистина бях доста високо ниво. Какво се случи онази вечер? Ами грешка, както е, като един младеж. Така че допуснах... На колко беше? На грешка на 20 години. На 20 години допуснах една грешка в живота си. Какво се случи? Еми, с приятел в един бой се случи убийство и така. Явно... В дискотека ли става или не, къде не, в улицата се? Става. Явно излиза извън контрол нещата. Имали са пари да дават един на друг и скандала достигна до там. Той вика теб за помощ? Да, да. Значи понеже ми е близък е приятел, значи все пак близък. Е планирал... Близък приятел, да, и аз с него отидох, да може да си иска парите, и обаче изазнах извън контрол явно нещата и получиха такива тежки работи. Каква беше твоята роля в този случай? Моята роля, честно казвам, е никаква, тъй като за два тупаника да получиш 16 години е много, просто... Както казах, съжалявам, че допуснал съм някаква грешка. Е, това е, че отидох и да помагам приятел. Но на този свят малко са приятелите. Които е, да, да, ама чакай сега ти с твоите удари. Два от твоите удари могат да значат смърт. Попаднали как трябва. Да, разбира се, ама все пак съм отишъл да помагам приятел. Това значи не съм отишъл да убивам човек. Не съм отишъл в никакъв случай да убивам човек. Защо си сигурен, че не си ти причината за убийството? Еми, защото жертвата не почива от моите удари, примерно, че съм ударил два пъти, съм ударил аз, не почива от това, а почива от остав приет на мушкан 4 пъти, от това почива. От нож? От нож, казвам. Ти не си носил нож? Не, разбира се. А това доказано ли е после в... Да. Следствието. Разбира се, доказано, тъй като два пъти от ножа, когато е мушкана, е пада в задния част, в артерията и за 30 секунди за 30 секунди изтича кръвта. Изтича кръвта и да. Той тогава беше на 18 години. Тинейджер. Ти самия, да уточним, не се възприемаш като убиец. Разбира се. Не си убиец. Не съм убиец. Какво ще кажеш на тези, които сега ще твърдят, че ти си търсиш оправдание? Не, оправдание не търса. Това нещо си признавам се, но просто Господ ми е дал един урок, да, в живота ми. Тоест искаш да кажеш, че полицията не може да установи кой... Кой е вършител, да. Аха. И когато не може да установи, това какво значи? Ами, когато не може... Че и двамата се едно. И да, обвиняват ни двамата. Лежите все едно и двамата сте го убили. Всеки по-отделно. Обаче на самото место е имало момче-момиче и... На 6-7 метра те са видели всичко, така че със сигурност... Казват ли го в съда? Разбира се, казват и полицията много добре знаят кой е вършител. Но аз не мога да кажем
да застанем и да кажем, моя приятел, примерно, той е вършител или аз съм вършител. Разбира се, те ме обвиняват в убийство и аз казвам, че не съм аз, аз не съм убиец. Ако е имал негово самопризнание, че той е извършил намушкването, това щяло ли е да спаси теб? Да, да. Но той не го прави. Той не го прави. Защо? Не знам. Члена ни е 15-20 до живот и той като не признаваме за виновен, те ти дават 16 години. И на двамата. И на двамата по 16. Така че той ако беше признал, пада под 15. Това е факт, че не го призна. Лежах 10 години. Заради приятелство. Абонаментът за канала Цанов напред и нагоре означава, че оценявате съдържанието. А натискането на камбанката казва на алгоритъма, че решението какво да гледате е във вашите ръце. Как ви звучи присъда от 16 години? И то когато си на 20. На практика ти отнемат всички възможности за кариера, за развитие, а най-хубавите години от живота ти са обречени да бъдат между 4 стени. Ще гниеш в затвора следващите 5840 дни. Ако оцелееш. Какво е в затвора? Какво е да живееш в затвора? Не е хубаво изобщо да бъдеш там. Коя част е най-тежката? Ми, когато имаш семейство, когато имаш хора, които се грижат за тебе и се притесняват за тебе, и когато дойдат празниците, тогава ти стана най-тегаво. И когато и паднеш с голяма пресъда в затвора, трябва да имаш голяма психика, да можеш... Ти си на 20 тогава? Да, на 20 влезнах, на 30 влезнах. Лежах в централния затвор доста години и след това бях преместен в Стара Загора, лежах там 2 години. Имаше един банков обирджия, беше казал, затвора е скъпо удоволствие. Разбира се. Кой го прави скъпо удоволствие? Да, еми всичко е вътре скъпо и да трябва ти храна за два пъти на места, да ти вкарат, трябва ти имаш си карта на твоето име, която са на магазина пазаруваш с тази карта, така че трябва някой да ти зареди тази карта да мога да пазаруваш и ако нямаш тия финансови възможности. Как седят нещата с контрабандните неща в затвора? Банко едно беше казал, че единствената причина да няма кораб в затворите е, че някъде плува. Е, така ли? Да, наистина. Имаш всичко... Само кораб няма. Има вода и това ще го вкарат, така че има всичко, което да. В затворите. През пазачите минава, предполагам. Да, през всички, не само през тях и през други хора, така че винаги минава. Опитват да спрат, обаче да. Докато вземат пари, сладки пари, така че няма да мога да спрат. Ако разчиташ на храната оттам и на това, което ти се дава... Значи вътре съм гледал котка и котката ми не иска да яде тази храна и месо, която давате. Вие може да правите преценката и ще ядете. Те готват за 1000 човека в едни огромни тави. Нали сещаш как готват за 1000 човека, така че готват се едно за прасета. Как стояха нещата с наркотиците в затворите? Какъв процент са наркомани или стават след като влязат? Ими, наркомани сигурно са 95% в затвора. Това е оказано с слаба психика и... Стават или влизат такива? Ими, има влизат вече, но има доста момчета наистина с слаба психика влизат, голяма пресъда, семейство и не издържат на напрежението вътре и почват да вземат наркотици, да може психически и де-факто да са по-спокойни, да не мислят за външния свят. И по този начин стават наркомани. Виждал съм много здрави момчета, спортисти влизат след може би една година или няколко месеца, психиката не му издържа и почва да пие някакви хапчета и оттам вече с тия хапчета вече отиват към други работи. Разделяте ли се на групички? Има ли битки между отделни групи? Как седят нещата? Боища винаги има, разбира се. Да, разделят се вътре. Както се казва, цигани с цигани, българи с българи, така че разделят се, има си групи, да. Има и групи, които не се общуват с други, така че... Ако поискат в затвора да те наредят, могат ли? Разбира се, могат. Става ли си свидетел на... Чувал съм, да. Искат ли, да, дойдат и на тараш, ти слагат наркотици, казват, че твой и повече не може да се оправиш, край. Ако решат, могат. Аз съм го чувал това, той влиза за една година, ама вътре се случва нещо, което го оставя до... Разбира се, дават и вътрешна пресъда, моментално спира се тази, която си влезнал.
И почваш да лежиш ден за ден тази, ако са ти дали една година, почваш да лежиш тази пресъда ден за ден, една година и след това вече почваш да лежиш онази, която беше влезнал за нея. Да. Имал съм доста бойща, то няма как да минеш без бойща, то е затвор. Чета само, така че винаги... За какво се биете? За всичко, за глупости. Винаги има бойща, има карцери. Карцери съм лежал заради бойща, да, 14 дена. Какво е в карцера? Ами карцер е една стая, малка... Да, да, какво да живееш в карцера? Нямаш телевизор, нямаш нищо, абсолютно нищо. Влизаш, едни дрехи жълти ти дават да си носиш и всяка сутрин ти изкарват 40 минути на чист въздух и по цял ден си вътре в стаята и ти носят тази техната храна да ядеш. Ах, колко ти действа това? Еми доста, тъй като на втори, на трети път, когато лежах, свалих 10 кила за... Може и повече, 15 кила свалих за 14 дена. Хората, когато изъзнах, ме помнаха как и направо не можеха да познаят, че всъщност това съм аз. А, за толкова малко време? Да. И тренирах всеки ден в стаята, колкото да ядеш, колкото тренираш просто психически, когато не си концентриран и когато си извън контрол и всичко ти ослабва. Но в тази история има една голяма разлика. Когато любовта устоява до следващия слайп в Tinder, а повод за раздяла е всеки спор, всяка с по-големи цици или всеки с по-лъскава кола, в тази ситуация Снежи Лазарова е истинско изключение. След присъдата и едва на 19 години дава думата си на любимия, че десетилетие по-късно ще го чака на вратата, на която го изпраща. Но по-важното, спазва го. Работех на едно място, бях касиер в един магазин, влезе на момче и каза: ей, тук наблизо някъде ще направим един басейн, да дойдеш да работиш при нас. Оказа се, че Григор е моя шеф и така се получиха нещата. Бях обвързана, пребори се за мен. Вече след като става ясно, че ще лежи, не се знае колко. Ти си на 18-19, предстоят ти най-хубавите години от живота. И ти въпреки това да не го оставиш, това е не изключение, а супер изключение. Обещах. Дадох обещание. Защо? Защото знаеш, че си струва. Намерих си парченцето просто. Понякога просто се случват. А опитаха ли да те разубедят и да ти кажа, че това е лудост? Разбира се. Приятели през годините останаха много малко. Имах и познати, и приятели. Вече ги няма. Нито са познати, нито са приятели. Знаеш ли колко момичета сега ще погледнат от романтичната гледна точка, което е сравнително лесно да го погледнеш сега, когато сте заедно? Да. Но тогава какво беше? Преди да влезе, мога да кажа, че имахме наистина една любов от приказките. Ние не можехме един без друг. Не се деляхме. И когато той влезе, за мен това беше голям шок. Спомням си момента, бяхме вкъщи, правехме планове за семейство, за дом. Когато получихме едно обаждане и ни казаха: търсят ви. Как го изпрати? С какви думи го изпрати? И тя ги помня. Дословно? Да. Кои бяха думи? Един ден ще те взема от тази порта, така както те оставям. Ти помниш ли го? Да. Имало ли е моменти през тези години, в които това нещо си се съмнявала, че ще го изпълниш и никога си била близо да се откажеш? Не. Има моменти, в които съм преживявала нещо много тежко и съм чакала дни, за да го чуя, да му го споделя, защото той имаше възможност да ми звъни само през телефон, който е на булфон. Тогава просто държиш телефона и чакаш да звънне. Не знаеш кога. Днес, до вечера, утре. Но никога не си имала съмнението, че ще го дочакаш? Не. Ако това е значило 16 години, а не 10 години? И 20. Бях готова. И сега, ако трябва пак да се върна, ще се върна отново. И пак ще мина този път. Към момичетата едно последно изречение. Които търсят принца. Трябва да бъдат и те принцеси.
социални умения, кариера, пари, връзки. Всичко това го губиш в затвора. Как започваш живота си от начало на 30 и няколко? На кой разчиташ? Нож не е носил никога, камо ли нож да извади. Освободени от физическо остават ножари. Заради тия страхлици пропусна толкова финали. Бъркът и крушета, горе-долу, опа, дроба, свали лактите. Ще ти се види наопак и вода. Земетресение. После да се сявят некви хора. Добре ли си, бе? Викаш. Добре, добре съм. Кой съм? Къде съм? Хип-хоп изпълнителката и самата тя бивш национал по бокс маги не е точно по възхваляването на мъже. Обратното! Обича да слага батките на мястото им. С бради като на Ботев, оформен и прилежно. Придвижва ми се тежко, стега трицепса небрежно. Еба ти хубавците, през две минути селфи. Намига ми нахално, чак ми вика бейби. Ма ти си бейби, бате, става визия скандална. Аз знам, че си на стромба, всички знаем, че е тайна. Тренира само горна част и стойки за какао. Краката му ги нема, обаче има бяло. Обича да поставя кифли на мястото им. Че малко хилава, ми се вижда милата. Въглехидрати трябва да си дигне силата. Ми то не става само с гладуване, бе кукло. Трябва с тежка штанга да се клека цупло. Иска ви се много да сте с бразилски дупета. Вземете, потренирайте, бе, гладни, озлобени кучета. Надури сте си пазвите с грандиозните кубици. Отзад погледнато обаче носите мекици. А да кажем, че за любовта говори не точно с думите на Шекспир. Ще ви попея за любов, ебавам се. Не сте порасли още, притеснявам се. Бие ме обичам, къс сега е на мода. Ма той бой е любов, нали така, бе, хора? Поздрав за уния, пълъците с кирките. Смея ли вземеш без си, брат, не можеш да си платиш свирките. Изпълнени с любов към кеши, скъпи вещи. Тръгнали сте на лов за меркантилни вещици. Добре, бе, Марго, ти, ако ти гледа човек и ти слушат, слуша нещата, последното, което ще си помисли е, че ще създадеш песен да възхвалиш който и да е. Бокса може. Да го подчерта. За бокс може. За бокс може. Създавайки за бокс хубава песен, пък хейтвам мишките, така че пак си има пак хейт. Си. Че аз Гришто го помня още като почнах да се занимавам с бокс, преди той да влезе в затвора, като се готвеше на Славия. Нали, сега знам, че за Олимпиада се е готвил, тогава нямах представа за къде се готви. И го гледахме като изпаднали от Марс отдолу под ринга, направо беше нещо извънземно. Ти знаеш ли, че ще пеят за тебе? Тази песен е изненада от Маги и от приятелката ми, така че разбрах, когато вече трябваше да правим и клипа. През какво е преминало и към какво се стреми, като визитка? Наизус помниш ли? Да, разбира се. Което той казва, че е бил толкова добър за медал от Олимпиада. Верно ли е според тебе? Абсолютно. Той все още е толкова добър. Даже още по-добър, като добавиме и психиката, която е така изградил на мястото. Само един оф-топик въпрос. Защо Кобрат падна от Джошуа? Ега ти въпрос. Ами защото има разлика в категорията според мене. Но не в тегловата. Не в тегловата, ами в на различни нива. Аз така мисля, не искам да обиждам никой. Радвам се на успехите на българите, но за мене нямат нищо общо. Целият необработван разговор с Григор, годеницата му и Маги могат да видят абонатите в Patreon. 13. Откакто излязах, да, вече имам 13 просмотра. Какъв е резултата? Еми, от тях имам 13 победи. Срещу сериозни, да. Срещу колко сериозни противници? Еми, доста. Тия, които са ми. Българи и чужденци? И българи и чужденци, да. Искам да благодаря на един спонсор, на Велко Ройков. Много ме помага, както съм изезнал и работа ми даде, и спонсор ми е в бокса. Оставих за накрая най-важния въпрос. Какъв трябва да е извода за хората от твоя живот? От твоите грешки да научат, което ще спести много в техните животи, така че това през което ти си минал, да не трябва те да минават. Не вярвам някой да иска да допусна така грешка, която сама съм допуснал, да ходи 10 години да загуби живота си и след това да дойде да почне. Така че надявам се всичките хора, които са гледали чрез какво съм минал, това не е гордост, че се гордеем, че съм минал по този труден период и сега се чувствам добре. Надявам се наистина да се пазат, да не минат
през това, както казах, затвор е за хора, обаче в никакъв случай не е приятно. Наистина, психически много е трудно човек да издържи и той 10 години да издържиш и да излезеш на свобода, така че губиш и доста близки, доста приятели. Те за една година те забравят. Те престанат за 10 години и просто... Казваме им да мислят. Еми, абсолютно. Трябва винаги нещо да правят. Наистина трябва да се мислят хубаво и тогава да се действа, защото много е лесно да се действаш и след това да мислиш и съжаляваш. По-добре е нещо преди да правиш, малко да се успокоиш, да мислиш и тогава да видиш дали ще е това правилно да го направиш и какъв ще е резултат. Григор Серхолиян. Благодаря ти. Това видео не е за да атакувам или защитавам Григор. Не съм негов адвокат, но не съм и негов прокурор. Той е урок. В България расте поколение, което не знае как да насочи нито енергията, нито агресията си в нещо градивно. Тринки от 9 и 10 клас и се е случил в двора на гимназията по ветеринарна медицина. Просто оставя така. Не ми отрея телефона. В часието. А поводът... А това е предпоставка за много такива истории. Под татуировките, белезите и свидетелството за съдимост, в Григор Сарахонян аз виждам добър човек, природно. Добрите хора обаче могат да правят и лоши неща. Затова за нас остават думите на мъдреците. Глупавият се учи от грешките си, умният се учи от грешките на другите.